Скъпи мои любители на приключенията и търсачи на необикновеното, пригответе се да бъдете запленени, тъй като ви представям ексклюзивен разговор с прочутия командир на военния научно-изследователски кораб Свети Кирил и Методий, капитан Николай Данаилов. Ако гледате това издание между декември и началото на април 2024 година, то знайте, че в момента капитан Николай Данаилов и екипажа на кораб Свети Кирил и Методий плават в ледените области на Антарктида. В това издание аз и капитана ви каним да се присъедините към нас във виртуална одисея из тайните на Южното полукълбо. Чудили ли сте се някога как се подбира екипажа за мисия от такъв мащаб? Капитан Данаилов, опитен морски лидер, разкрива сложния процес на събиране на екипаж, който може да се справи в ледените условия на Антарктида и пролива Дрейк. Открийте качествата, които определят членовете на екипажа на кораб Свети Кирил и Методий и ги превръщат в невъзпети герои. Този ексклюзивен разговор капитан Данаилов разкрива научните чудеса, към които се стреми екипажа на кораба. От морска биология до метеорология, запознайте се с новаторските изследователски проекти, които имат за цел да разгадаят тайните на Антарктида. Това е пътешествие в сърцето на откритията, където знанието среща стихиите. Станете свидетели на разгръщането на историята, докато капитан Данаилов споделя едно знаменателно постижение. Кирил и Методий гордо носи титлата на първия български военен кораб, пресякал екватора. Помислете за смисъла на този исторически подвиг и разберете защо военният кораб е несравним избор за такава дръзка експедиция. Защо военен кораб за научна мисия? Капитан Данаилов представя разказ от първа ръка за стратегическите аргументи за това важно решение. Научете защо уникалните възможности на военен кораб го превръщат в оптимален плавателен съд за преодоляване на предизвикателствата на полярните изследвания на България. Изгледайте разговора до край и не забравяйте, че всеки ваш лайк и всеки ваш коментар разпространяват и видеото, и канала в платформата YouTube. Ако все още гледате без абонамент, не пропускайте да се абонирате, очакват ви много интересни срещи и в бъдеще. Сега от сърце ви желая приятно гледане! Вие сте от 2021 година командир на военния научно-изследователски кораб Свети Кирил и Методий. Това какво означава за вас? Когато разбрахте, че можете да станете капитан, когато разбрахте, че ще имате толкова отговорности, това вас какво почувствахте? Със сигурност назначаването ми като командир на военния научно-изследователски кораб Свети Кирил и Методий е предизвикателство пред мен, на което някъде около 30 секунди трябваше за да взема решение. Подкрепени от моята съпруга и от моето семейство в тази линия. Това беше едно продължение на моята военна кариера, тъй като преди това аз бях и командир на спасителен кораб Протео и визирайки този кораб, който не беше в така много добро техническо състояние, когато го придобихме, имах тежката задача да го въведа в строя и да го направя оперативен, за да може да плава до ледения континент. При мисълта само, че ще премина през Гибралтар, през Атлантика и ще развея военния флаг в Южния океан, въпрос на 30 секунди беше да взема това решение. Самуил какво каза? Сина ми подкрепи идеята. В първия момент не каза абсолютно нищо, но после така почна много да се вълнува за тази дейност. Каза ли колко яко, татко? Със сигурност, да. Със сигурност, точно такива му бяха думите.
И посоката му беше наистина много вълнуваща, като споделяше постоянно какво ще видя там, къде ще се отиде. Но съм се стремил да не излизам извън параметрите на здравата семейна среда, за да може и семейството ми така по-спокойно да приеме моята липса в рамките на 4 до 5 месеца всяка година. И рисковете, защото те са... Пътуването е много сериозно. Аз, както видях маршрута... Така е, да. Имаше рискове, те обаче бяха доста премерени и винаги добре планирани, така че да бъдат овладяни своевременно. Пресичайки през Атлантика, времето беше с доста високи температури. Ние се подготвихме за Антарктида, взимайки дебели вълнени дрехи и щабово облекло. В крайна сметка, обаче в океана беше доста топло времето. Това доведе до различни обструкции, чисто психологически, в което ние да ходим по къси гачи, пока отиваме на Антарктида. Но в последствие всичко ще дойде на мястото и преминавайки през пролива Дрейк, също ние преминахме отвъд предела на нашите възможности, тъй като достигайки тази линия, този 55-ти паралел, в последствие 60-ти градус, сами по себе си вече знаехме какво предстои от тук нататък. И тук вече е мостика. Какво означава този кораб за България? Със сигурност е нещо, което поставя много дългосрочни цели пред нашата държава като нация, тъй като през годините ние се наситихме да виждаме краткосрочни цели и тяхното изпълнение или неизпълнение. А тук в момента, преследвайки тази визия, първо професор Пимпирев повече от 30 години и реализираната му мечта с този кораб, благодарение на флотилен адмирал Боян Медникаров, това да стане факт, с началника на Висшето военноморско училище, България поставя началото с това да се нареди редом до големите полярни нации. Тези, които имат собствени кораби, собствени флотилии и които оперират в ледения континент. С този кораб ние ставаме вече в рамките само на една година, станахме доста търсена нация по отношение на оказване на помощ и съдействие в различни други места. Да. Вярно ли е, че ние ще имаме проблеми с звука, но няма значение, това е работна атмосфера, нормално, да. Няма как. Вярно ли е, че това е първия кораб под български флаг, който е пресякал екватора? Или не са ми точни данните? Първият български военен кораб, който е пресякал екватора, изтърването на моменти на думата военен доведе до доста колаборации и доста колебания в различните посоки. Но ние успяхме да преминем спокойно през екватора и тъй като повече от 15 години българският търговски флаг, българският флаг е в застой, тъй като бившето параходно дружество премина в частни ръце и бившите български кораби вече се плават под различни чужди флагове. България всъщност няма български флаг в Световния океан. Ние нямаме български кораб, който да плава под български флаг. И това плаване на нашия кораб всъщност върна България отново на световната морска карта, като способности, че може да се следва тази линия. Задължително тази линия трябва да се продължи
и да следваме тази стратегическа посока. Първо да мине военната линия, военната експертиза и в последствие да се развие и икономическата мощ с търговското корабоплаване и с всичко останало. Това ли беше причината президента Радев да ви посреща? Защото в крайна сметка това е знакова фигура за държавата и знаково събитие също. Връщането на кораба от 31-та експедиция в Антарктида. Със сигурност президентът, когато ни изпращаше, бях в гербовата зала, така, неговите думи и неговия поглед ми дадоха наистина голяма надежда и воля допълнително за изпълнението на тази задача. Той каза: вярвам във вас, във вашите способности, и когато се върнахме, когато ни чакаше на Морска гара, беше повече от прекрасно. Тук в същата тази зала аз му направих презентация, с която докладвах за цялата експедиция, за екипажа, как се е справил. Естествено, това ме накара да се чувствам много горд, тъй като най-висшето ръководство на българската държава беше на борда, и тази признателност, която получихме целият екипаж от него с неговия благодарствен плакет, който вече е в кают компания, доказва, че наистина той има също визия за стратегическия поглед на нашата нация. Което е прекрасно и мисля, че е повод за национална гордост наистина. Не просто е така да си го говорим само като думи. След 4 години на уморна работа и пълна отдаденост, екипът на Лактера с гордост представя Лактера Веган Цинк. Революционна линия пробиотици, създадена от първия в света щам Lactobacillus bulgaricus DWT1 с воден произход и добавен активен цинк. Нежността на кокосовото мляко, силата на граховия протеин и пектина като пребиотик, това е изключителната изцяло растителна среда, върху която са размножени Lactobacillus bulgaricus DWT1. Перфектна храна за вегетарианци, вегани и всички хора с непоносимост към животинското мляко. Активният цинк има признати 18 здравни претенции в Европейския съюз. Доказано е, че цинкът допринася за нормалната функция на имунната система, за нормалното зрение, за отличното състояние на кости, коса, ногти, кожа. Активният цинк има солиден принос за нормалната когнитивна функция, за фертилитета и възпроизводството, за здравия синтез на ДНК и белтъчините, за нормалния метаболизъм на макрохранителните вещества, масни киселини, витамина, въглехидрати, киселини и основи. Активният цинк участва в деленето на клетките и ги защитава от оксидативен стрес. Сбогувайте се с притесненията, защото Лактера Веган Цинк променя правилата на играта, тъй като е без алергени. Повечето вегански продукти съдържат ядки или соя. В Лактера Веган Цинк няма и следа от тях. Независимо дали очаквате дете, дали сте родител или сте дете над 6 години, Лактера Веган Цинк е вашият съюзник. Създаден без животинско мляко, пробиотичният продукт е безопасен за всички възрасти и осигурява здраве за цялото ви семейство. Лактера Веган Цинк съчетава изключителните ползи на щама Lactobacillus bulgaricus DWT1 с воден произход, с широката гама ползи на активния цинк, който подкрепя имунната система и стомашно-чревния тракт, дори при хора с алергия към животински млека. Благодарение на Лактера Веган Цинк, хора на вегетарианска и веганска диета, както и тези, които спазват строг пост, вече имат възможност да подобрят здравето си. Как се подбира екипажа във вашия случай? Имахте ли възможност да изберете хората, с които да пътувате? 26 души е първия екипаж или... Да. Първият екипаж беше избиран лично от мене човек по човек. Те се явяваха доста хора, имаше кандидати. В крайна сметка сглобихме 27 военнослужащи, с които се снехме от тук на 27 декември 2022 година. Много интензивна подготовка имаше по време на ремонта на кораба, в последствие бойна подготовка, и ние също до последния ден работехме активно, за да може да се снемем по най-правилния начин да тръгнем. Какви са критериите, капитан Данаилов, за подбор на екипажа във вашия случай? На кои хора, все пак това е сериозно пътуване. Първо, вие почти 4 месеца сте в едно, кажи рече, затворено пространство. Аз знам колко е сложничко това и колко психически особености понякога излизат у хората, особено когато те са и повече. Какви са критериите, по които вие избирахте вашия екипаж? И главно е психологическата устойчивост, т.е. хората да вярват в себе си,
да знаят за какво са на борда. Всеки има ясно поставена цел, ясно поставени задачи. Тези задачи трябва да се следват ежедневно, никакво отклонение от тях, за да може да се постигне общия успех, крайната обща цел, която трябва да бъде достигната. Имаше колебания в екипажа, когато тръгнахме, чисто емоционални, психологически граници бяха преминати. Така или иначе хората се справиха сами със себе си, с повече разговори, с социална изолация, ако щете, в един момент. Имаше моменти, в които всеки си има своя кътче на кораба, което като дръпне перденцето и си остава сам в койката. По този начин той се самоизолира. Колкото и да е малко това пространство в рамките на 2 квадрата или максимум на квадрат и половина, това си е негово лично пространство. И по този начин преминахме и през това. Но има нещо друго. На борда имаше курсанти от Висшето военноморско училище на краткосрочна практика до Кралство Испания, Картахена. Те бяха една така свежа сила, която допълнително доведе до различни разговори с тях. И после от Република Аржентина ние на борда качихме близо 20 няколко полярници, които допълнително оказаха положително влияние в това да има с кой да си говориш нещо по-различно. Вие сте имали светски живот там направо? Точно така, културен светски живот. Научили сте много за живота на Антарктида. Хората се качиха като учени, готови с информация. Ние просто така, като ни моряци, имахме съвсем друга визия. За курсантите предполагам, че това е един изключително сериозен момент в началото на тяхната трудова биография. На какво успяват да се научат? Защото знам, че и в 32-та експедиция, която сега подготвяте, също ще има курсанти на борд. Така е, да. Така е. Невероятно е в автобиографията на един такъв млади хора. Да, на един такъв млад човек да присъства, че той има полярна експедиция зад гърба си. Това само по себе си е изстрелване в военната кариера, в военно-политическата кариера, тъй като в чужди пристанища младите, съответно бъдещи офицери, курсанти, създават контакти с млади курсанти от чужди военни академии и това само по себе си създава взаимовръзки, които ще се консумират може би след 10, 15 или 20 години. Много хора казват, че има едно такова мнение, че младите ни хора са големи глезловци. Вие какво мислите по този въпрос от работата си с младите курсанти, именно на борда на Свети Кирил и Методий? Глезловци ли са или не са? Курсанти, които влизат в Висшето военноморско училище, преминават специална подготовка. Тя е лидерска подготовка и тренинг за действие при ситуации. Стъпвайки на кораба, ние дошлайфваме тези диаманти и ги караме да бъдат наистина абсолютни готови такива офицери, когато завършат, да могат да ръководят и да взимат бързи актуални решения, но не, те почват от основата, от почистването на помещението и накрая стигат до воденето на навигационната прокладка или до палене на двигатели, на машини, компресори, но всички минават през първоначалния цикъл, който ги вкарва в една линия на подкрепа и на взаимодействие, така защото да могат в последствие да взимат актуални решения и когато издават заповеди като млади офицери, тези заповеди да бъдат обосновани през тяхното изживяване в по-ранния си период. И да ценят това човешко сътрудничество. Чувала съм, че много е важно леглата да бъдат опънати. При вас спазва ли се това или? Така е. И че дисциплината започва с управянето на леглото сутринта. Спазва се това като правило. Естествено, в процеса на плаване това леко по леко се размива, но през определен период от време, когато има необходимост от затягане малко на дисциплината на екипажа, тези дейности се правят от раз. Курсантския състав, който е пътува на кораба, ежедневно бива проверяван, за да може наистина да има ред в тяхното поведение, така че, пак ви казах, да може да взимат и бъдещи решения по-смело, изживявайки ги през личния си пример. Какво не знае широката общественост за Висше военноморско училище Никола Йонков Вапцаров? Какво не знаят в България за това, че това училище работи? Аз си изненада научих, че ние тук готвим кадри за целия свят.
Така е, висшето военноморско училище Никола Вапцаров е доказан фактор в световното корабоплаване и кадрите, които излизат за световния търговски флот от морско училище, излизат с една готова автобиография, която им гарантира навсякъде топло посрещане и реализация в водещи компании. Заради имиджа на училището. Точно така, заради имиджа и заради условията, които предлагаме. Морско училище има невероятни тренажери, един от които беше открит от френския президент Макрон преди години. В момента различни проекти има по системата Фазар. Център за киберсигурност има. Това нещо само по себе си реализира кадри, които все още и още индустрията ще осъзнава наистина, че има необходимост от тях. Тоест, адекватни на съвременността. Изпреварваме малко времето в подготовката на кадри, което само по себе си е невероятно като усещане. Аз искам да ви върна към 31-та антарктическа експедиция. Какъв беше маршрута? Тръгвате от Варна? Да. Станахме се от Варна на 27 декември на Стефанов ден от морска гара Варна 2022 година, след което направихме преход до град Картахена, кралство Испания. През Черно море? Черно море, Босфора, Мраморно море, пролив Дарданелите, оттам през Егейско море, покрай бреговете на Гърция минахме покрай остров на Нос Матапан. Впоследствие влязохме в Средиземно море, покрай Сицилия и оттам влязохме в кралство Испания, в град Картахена. Курсантите тогава за първи път усетиха, дълги години не сме имали учебен кораб, заради това, че имахме различни финансови инструкции, но в крайна сметка вече плаваха с нас тези курсанти, 20 и колко човека. Всички останаха безкрайно възхитени от това, че могат да практикуват каквото и но да са на кораб и да усетят корабния живот. Там те слезнаха и бяха транспортирани до България, благодарение на военно-въздушните сили с техния самолет Спартан. Взеха ги в едно летище близо до Картахена, а ние продължихме с екипажа през океана. От град Картахена пресекохме океана покрай Канарските острови, Зелени нос и проплавахме през екватора, покрай бреговете на Бразилия и достигнахме до Република Аржентина, военноморска база Мар дел Плата. Там невероятно посрещане от колегите от... Аз гледах снимки, да, много красиво, много топло. Да чуете химна, българския химн от аржентинския флотски духов в Южна Америка. В Южна Америка. И на пирса ни чакаше контр-адмирал Марсел Тарапов, невероятно харизматична личност, която много спомага за българо-аржентинските взаимоотношения и тя продължава тази линия да се подкрепя, тъй като той е много добър съученик с нашия командир на военноморските сили, контр-адмирал Кирил Михайлов. Двамата са били съученици в Военноморската академия в Щатите, в Съединените американски щати. И тази линия на топла връзка, тя продължи. И като кораба влезна в базата, там много посрещнаха, осигуриха нас с продукти, храна, вода. И си платихме. Да, естествено, да. Но всичко беше организирано много подготвено. Много добра линия, да. И след това? Дрейк? Снахме се от Мар дел Плата. На борда се качи един млад аржентински военноморски офицер, навигатор, който има 4 експедиции и ще бъде като наш съветник през пролива на Дрейк и долу в Антарктида. Какво обаче се случи? На борда имаше журналисти, те отразяваха това тържествено събитие, очакваха лошо време в Дрейк, една вълна, голяма, тежка. В общи линии обаче времето беше благосклонно към нас и ние преминахме на така... Нежно и красиво с плавна стъпка. Точно така, да. На борда плава адмирал Меникаров, беше с нас на борда. И преминавайки през пролива на Дрейк, в общи линии така не се усети тази тежка буря, която се очакваше от всички. Но пък на 13 февруари 2023 година... Навръщане вече. Ние влязохме в Южния залив на остров Ливингстън и акостирахме пред нашата българска база Свети Климент Охридски. Пролива Дрейк, значи аз съм човек, който не плува, страхува се от вода. Сигурно никой няма да се качи даже на круизен кораб, защото
умирам от страх от вода. Макар че тук много смело се разхождах из свети Кирил и Методий. Да, все пак наш кораб друго си е. Но когато аз четох за пролива Дрейк, как това е, като представете си една центрофуга, която така 15-метрови вълни, някакви страхоти неподвластни, нали? Това е стихия. Ние в наши дни смятаме, че управляваме всичко и имаме контрол върху времето, там върху земетресенията даже, нали? Имаме такива заговорни разни теории на конспирацията, как това всичкото човека го управлява. И тази стихия, вие всъщност почувствахте ли това? Центрофугите там, вълните, навръщане? Да, всъщност аз като казвам, че преминахме през спокойно време, спокойното време се изразяваше само примерно в около 4 метрови вълни. Това само по себе си пак е спокойно време, което ние се възползвахме. Но ако погледнете световната карта, единственото място, от което минава спокойно водата между Тихи и между Атлантика, между двата океана, е точно пролива на Дрейк. И открит от един пират. Водната стихия се, как да кажа, се провира през този пролив и от въртенето на земята има едно постоянно завихрене с силни западни ветрове и с постоянно високи вълни, които постоянно продължават да работят и в днешно време и сега да отворите метеопрогнозата. Там е винаги циклон след циклон и изкуството е да атакуваш затихващ циклон, да излезеш в лошо време, някъде по средата на пътя на пролива времето да падне и да стигнеш до островите долу на Антарктида, преди да почне следващия циклон. Те се редуват през 3-4 дни, а пък преминаването през пролива е 2 дни и половина. Тоест горе-долу се хваща един прозорец, който трябва да се премине. А вълните как се атакуват? Челно, странично или как? Съдължително се атакуват по тъгъл не повече между 15 и 30 градуса. Леле Боже! Никога челно, но дори в един момент, когато времето е лошо, вълните идват от всякъде, от левия борт по носа, от десния борт кораба подскача като... Не може да се избира. Да, и тук ефектът е да усетиш къде е най-добрият баланс, така че първо да запазиш екипажа боеспособен, второ товара да не вземе да се затопи някъде и да го изгубиш, и трето кораба съответно да бъде цял и да не претърпи някакви тежки повреди, което на нас не ни се случи. Но ако питате дали имаше вода горе на мостика, да, вълните се блъскаха в филистрините горе на мостика, там където бяхте преди малко. Ау. Да. Това го има като изживяване и то се напълно нормално. На вас случвало ли се нещо подобно до този момент? С друг кораб не. Да. С друг кораб не. В Черно море съм плавал доста на други военни кораби, но тук тънкият момент е, че ако се влоши времето в Черно море, просто кораба се прибира по-близо до брега, хвърля котва и изчаква да падне времето. А там няма този избор? Просто няма. Там човек е сам в стихията си и действа в пролива на Дрейк. Няма къде друго да се действа, освен там. Когато плавахте, мислехте ли си, така, от време на време или поне веднъж, за тези преди вас капитани, които с някаква такава странна техника, познавайки звездите с онези сложни инструменти, които аз съм виждала само в музей. Даже за самия Дрейк, който първо е тръгнал, като е бил търговец в началото, след това просто са го прецакали и вместо да се съгласи с съдбата си е станал пират, за да отмъсти до някъде. Но ето, тези преди вас, усещали ли си някаква, казвали са ми хора, че усещат някаква такава връзка с тези преди тях, които също са откриватели, също са отивали неизвестно къде? Със сигурност има такава линия. Тя се усеща още по време на плаване, тъй като нашия маршрут от Гибралтар до така почти до пролива Лемар, който е преди пролива на Дрейк. Всъщност ние плавахме по стъпките на Магелан. Както е откривал този залив след залив, така плавахме ние и си казахме този залив еди кой си, другия залив еди кой си, всичко това мина през нас като екипаж, като навигационни офицери.
И действайки в тая линия, влизайки през пролива на Дрейк, естествено минаха през мен всякакви случки, страхове, загуби на кораби, какво ли не. Но мислейки положително, че планирайки добре цялото преминаване, преминавайки отвъд предела на нашите възможности, ние успяхме да прескочим абсолютно успешно, че и да се върнем после. А благодарение на подготовката си за интервюто разбрах, че има леопардови тюлени и че са опасни тези гадини. Спасявали сте една група в Антарктида. Да. Антарктници ли се казват? Как се? И полярници. Полярници, да. Учени, полярници, които благодарение на вас са оживяли. И тези леопардови тюлени са били много опасни животни, такива страшни, които понякога даже нападат хора. Леопардовият тюлен е върха на хранителната верига, с които изключим косатките, които идват малко по-късен период, но толкова са спокойни, че лягат върху някой айсберг и подхождайки с лодка към тях, не може и да ги събуди човек. Толкова са спокойни, че няма кой да им направи нищо. Факт е, че за разлика от другите тюлени, тяхното тяло е по-издължено и са доста агресивни хищници. Реално те хора не нападат, но заигравайки си или праняйки си територията, могат да подходят по-агресивно. Включително и това преди година да има такъв фатален случай, когато са схванали една дама водолаз и се завлекли на дълбочина. Тоест един тюлен е завлякал, дали си е играл или не, никой не знае, но... Играта не е била щастлив край. Загинала. По отношение на това да сме оказали помощ на полярници, да, имаше такъв случай. Повече от 11 часа нашите колеги от испанската база Хуан Карлос Примера стояха на един плаж и са бедствали с това, тъй като едната им лодка беше извън строя. Командира на база на тяхната база ме потърси тогава по УКВ радиото, като ме помоли за помощ. Аз съответно направо отидох с целия кораб, за да ги взема, тъй като той искаше да изпрати само лодка. Да. Но времето беше отвратително, вятъра беше над 60 метра в секунда, вълната беше висока и тези хора на брега, като ги събрахме по 10-15 човека, т.е. като ги събрахме от двете лодки, бяха като, не знам, не може да видите, не може да се представите погледа в тия хора, като ги взехме на борда по един чай в съседното помещение, всичките бяха изпоналягали и спяха. Какво прави един чай с хората? Да. Просто бяха буквално спасени на ръба. Ако нямаше възможност за действие, може би можеше да се стигне и до някакъв фатален изход с някой от тях. Но всъщност това, докато не се случи, не може да даваме такива оценки. Факт е, че човек се бори до последно. Така е, но когато си спасен, някакси е по-сигурно после. Да. Действа ли още това старо правило, че жена на борда носи нещастие? В принцип не. Със сигурност има такива обструкции, жена на борда, но съвременният свят е толкова динамичен, че... Жените вече не са жени. Жените с мъжете са на едно. Да. Съм много горд, че имам възможност да разчитам и на дами на борда на тази експедиция. Имаме 3 дами, които се включват активно в екипажа, в неговата дейност ежедневна и сме да твърда, че наистина успява да наложа себе си с различни тактически действия наравно с мъжете. Каква е тяхната роля в екипажа? Една от дамите е корабният лекар, доктор Мария Якова. Тя в момента е в София, но ще се командира тук в рамките на 2 дни. Една от курсантките, тя е на дългосрочна практика, специалност логистика. Това е един бъдещ офицер, който основната му задача в момента ще бъде да извършва осигуряване на ежедневната дейност на кораба по отношение на хранене и на осигуряване с щатно облекло и друго въоръжение, а в по-глобален аспект да извършва комуникацията с агенцията на НАТО за осигуряване в чужди пристанища с хранителни продукти, пилоти, буксири, резервни части. Върви една комуникация още от море, която трябва да се води. Цялата организация, да се подготви. Да, естествено, това го правеше старши помощник командира,
но идеята е да прехвърлим тази посока, за да може курсантите да доразвият тази способност и да могат наистина да активно да участват. Това е много сериозна работа. И третата дама военнослужащ, това е матрос Радина Симеонова, която съответно е помощник готвач в кампуса. Така едно доста смело момиче, което още от начало, като стъпи на кораба преди около месец, се включи активно и в момента корабния кампус си личи, че наистина... Свети. Да, по някакъв начин Свети. Има жена там. Има дама, която вдига много летвата, което кара съответно и хората, които обикалят кампуса, да се стягат. Вече малко по-сериозно да подхождат, нали, които влизат вътре. Казвам се Анна Стоянова, главен старшина. Курсант съм в Висшето военноморско училище и ще бъда на следващата експедиция до Антарктида. Това страшно ли е? Ами, за мен лично не, по-скоро е много голяма мечта и предизвикателство. Сериозно? Да. Предизвикателство за какво? Ами, за самата себе си, за предизвикателство с нещата, които ще се сблъскам, с това какво ще науча, какво ще преживея. Дали ще ми хареса изцяло плаването. Аз съм почти сигурна, че ще ми хареса много, но все пак трябва да мине да... И какво ще правите после, когато си опознаете границите, лимитите или примерно разберете, че нямате никакви лимити? Заповядайте, няма нищо страшно. Връщате си работа. Мисля да продължа, ако установя нещо такова. Със сигурност. Или ще ги надминавам в бъдеще. Каква ще бъде вашата работа на борда? Ами, аз се занимавам с логистичната дейност, съответно с снабдяването на кораба с различни хранителни продукти, с снабдяването на горива, с заставането по определените места, като цяло с снабдяването. Звучи така лесно, но всъщност изобщо не е така. Не, всеки се обхваща различните сектори. Да, и вие трябва да обработите всички необходимости, всичко количества. Трябва да измислите къде, кога, как, на каква цена. Точно така, да. Абсолютно всичко това. Примерно, когато механиците се нуждаят от различни части, това частта с храната също е доста трудоемка, тъй като трябва да се изчислява по определена документация, кой колко трябва да приема като храна и цените също са от значение. И всичко това трябва да се намери, да се измисли кога, къде, да се координира цялата работа. Да, и да държим връзка с другите страни, с други пристанища. Много е интересно и може да звучи лесно, но не е толкова. Отговорността не смазва ли? Защото това е... Ами да. Много отговорно. Отговорно е, разбира се. А ако се случи, че нещо пропуснете? Ами, грешки винаги са възможни да се случат, но въпросът е да се измисли някакъв друг вариант, с който да се коригират или да се намери някакъв заместител. Браво. За това нещо. Аз ви пожелавам страхотно плаване, много успехи, никакви грешки. Благодаря, да се върнете щастлива, доволна и да кажете, Боже мой, аз мога и в космоса да отида без проблем. Така, благодаря ви много. А какво предстои в 32-та експедиция? 32-та предстои да транспортираме близо 60 тона материали, 65 тона материали, които ще стоварим на необорудван бряг, който го правихме и миналата година, и ще построим новата научна лаборатория. Има такава компания, която е спечелила търг чрез обществена поръчка и в момента кораба, ако го видите после отвън, той целият е натоварен с такива големи плоскости и панели, които ще са новата научна лаборатория. За българската научна лаборатория в Антарктида. В Антарктида, да. Да. Пак същия маршрут, но с по-голям екипаж, ако разбирам правилно. Точно така. Маршрутът е подобен. Пак пресичаме океана. Екипажът е от 34 военнослужащи, а не от 27. Има вероятно да спрем в бразилското пристанище Рио Гранде и после пак в Мар дел Плата, като това зависи от цената на горивата. Тъй като ние не сме частен кораб, всеки лев, който се похарчи от кораба, той държи да бъде отчетен пред данъкоплатеца. И ако в
цената на горивото в Рио Гранде, Бразилия е по-ниска, отколкото в Мар дел Плата, ние ще спрем там. Имате готовност там да заредите? Да. Тоест, това е динамичен пазар. Ако е частна компания, няма проблем, там се плаща веднага, но на такова държавно ниво гледаме винаги да не ощетяваме държавата, както и да накупателства. И българската жена, която се занимава с логистиката, ще има участие в това решение. Точно така, да. От нея ще очаквам това предложение да излезе, за да вземем съответно и актуализирано решение къде да спрем. Имате предварителни дати, предполагам, за отплаването? Да, към настоящия момент това е началото на месец ноември. Целим се в дата 1 ноември, Деня на народните водители. Ако има някакви обструкции, не ги изключвам, така или иначе. Следващата дата е 8 ноември, който е Архангел Михаил. Да. Се връщате пак след 4 месеца? Този път 5. След 5 месеца ще работим на Антарктида близо 50 дни, за разлика от 30, колкото бяха предния път. И някъде около 1-2 април ще бъдем в Варна, като разчита се за 1 април, но тъй като е ден на лъжата, все пак ще гледаме да влезем на хумора, не само. На хумора. Добре, ден на хумора. Ще гледаме да влезем на 2 април, не да изглеждаме малко по-сериозни. Вие сте много сериозни и без това. Така малко блясък от хумора може би няма да навреди. Но доколкото знам, вие не само плавате и поддържате кораба, но и участвате и в научни проекти. Да, точно. Аз в никакъв случай няма да ви забивам клечки под ногтите, за да кажете в какви, но ако можете да разкажете нещо, защото това е много сериозна работа. Аз разбрах, че не е 1 и 2 проекта, те са 9 ли? Няколко са проекти. Да. Тези, които ще се работят от кораба, са така сме да твърда доста интересни. Изследване първо на морското дъно. Едно и изделие на кораба, което ще спускаме в различни точки. Хубавото е, че кораба вече може да излезе отвъд остров Ливингстън, някой друг остров. Оттам да вземем дънни проби. Имаме готово да спускаме едни трални мрежи, с които да се събира крил за научни проби. Това е по друг проект, който предстои да бъде направен тук от борда. Също продължава проекта, който е за набиране на различни биологични образци и проби за разпространение на различни паразити и патогени сред рибите. Миналата година доцент Петя Розова и доцент Тихомир Христов хванаха някакви паразити, които вече са плъзнали по рибите. Хубавото тук е, че те като хванат някоя риба, изследват нейните черва и там през екипажа оставаше риба. Месото оставаше. Слава Богу. Което беше прекрасно в общи линии и ние успявахме да способстваме за този проект с драго сърце. Съчетахте полезното с приятното. Да. Факт е, че има и различни други проекти по заснемане и картографиране на морското дъно, които тепърва предстои да бъдат започнати и изпълнени като един краткосрочен период за един проект е 2 години. Аз понеже следя и с работата покрай лактера, ако може изобщо да се говори за това, но тъй като психобиотиците и в крайна сметка тя е много патриотка тази бацила, лактобацилус булгарикус, и ние сме работили с професор Александров. Аз на времето пред 2005 година чух от него за първи път за тази работа. Знам, че имали сте и такъв експеримент, който също е преминал доста добре. И можем да се гордеем и с лактобацилата, да продължаваме. Сериозно. Върху екипажа имаше такъв проект, в който участват целият екипаж. Бяхме разделени на 2 групи на наблюдатели и на консуматори. Аз бях от консуматорите и сме твърдени се, че доста добре беше като подобряване на имунната система. Не съм боледувал по време на цялата експедиция. Нито настинки, нито хреми. Колегите, които не консумираха тази, бяха от наблюдаващия екип, в един момент започнаха да боледуват. Дали от студа, дали от течение, нещо друго. От умора понякога. Може от умора да е, но тези, които консумираха този продукт, бяха доста добро физическо и психическо здраве. Радвам се, защото той в крайна сметка е създаден за такива по-екстремални случаи, освен че всички можем да го ползваме вече, не е засекретен повече. Какво си пожелавате за следващото пътуване?
Ами първо си пожелавам така да има късмет и воля да се върнем живи и здрави. Тоест да се върна 34 човека тръгваме, да се върнем 34, да не загуба нито един. Това ще бъде най-голямото достижение. Второ, тази национална подкрепа, която ние получаваме по време на нашата първа експедиция, пак да продължи. Хората наистина са голяма опора на национално ниво. Ние получавахме постоянно СМС, съобщения през социалните мрежи. Това може да продължи. Хората, които ни гледат сега, ако искат да ви изпратят да. две топли думи през Фейсбук, може би? Точно или? така, да. Точно така. Четете. Всяко време. Това е нещо много, много важно. В нашия агресивен свят в момента, в който живеем, вие сте свидетел, че всеки се опитва да разбира от всичко. И това е много, много деликатен момент. Но вярвайки в общата цел, изхвърляме така безкрайните разбирачи в ляво и в дясно и оставаме с една ясна посока, с която да дадем бъдеще на нашите деца. И на държавата, която дай Боже да я има. Със сигурност, да. Със сигурност държавната линия тук е това, че се следва стратегическа линия с провеждане на различни операции на терен и тук ние извършваме тактически действия, които да допринесат да се следва тази стратегическа посока, която е години и години напред. И ако някой, на мен това, което ми направи впечатление, аз съвсем малко бях на кораба, но виждам едни хора, които наистина служат на България. Реално служат. Така е, да. Не просто е така, защото нямат какво друго да правят. Така е, много правилно казвате служат, тъй като военнослужащи всъщност служи на родината. Служат, да. Това е много истинска линия и затова екипажът е военен. Значи, първата експедиция имаше колебания дали да е военен, дали да е цивилен екипаж, но за да може да се извърши тази първа експедиция с воля, с характер, с действия, с механизация, тежка, с всичко, това трябваше да бъде екипажът военен. Да. И затова и те са и военнослужащи, всички ние сме военнослужащи, защото основният мотив тук е дълга към родината, а не финансови аспект. В един момент да кажеш, не искам да плавам и по средата на плаването да си... Имам друго предложение. Да, просто няма такова нещо. Действа са... Това определено е добро решение. Да, така е. Много ви благодаря за интервюто. Знам, че не беше лесно за вас. Щастливо плаване желая. Успех на експедицията. Всичко, което трябва да направите и да се върнете в началото на април. Всички. И щастливи. Благодаря. Това със сигурност от вашите така... Аз съм бяла котка, да. Сигурност ще имаме тази подкрепа. Да, благодаря ви много. Ще бъдем живи и здрави. Благодаря и аз. Благодаря. Кой е най-екстравагантният човек, когато вие познавате в живота си? Най-екстравагантният? Да. Най-екстравагантният, който познавам лично, може би сам по себе си, доцент Георги Лозанов от СЕМ. Вазов или Вапцаров? Със сигурност и двамата. А ако трябва да изберете? Труден избор, не знам, труден избор, който е несъпоставим от моя поглед. Добре, ще ви мъча. Имате право на една книга. Том на Вапцаров, Том на Вазов. Коя ще вземете? Вапцаров. Най-хубавото, което напоследък чухте или прочетохте за себе си? Националната подкрепа за последната експедиция и най-добрите думи от моята съпруга за това, че ме обича. Фак или мамка му? По-скоро мамка му. Вашия синоним за доброта? Синоним за доброта? Да. Със сигурност човещината е в основата на добротата. А коя е вашата социална мрежа? Интернет мрежа. Да, нещо социална такава. Може да са приятелите. По-скоро кръг от приятели. По-скоро кръга от приятели, които имам. Хляб или роял?
пак нещо много интересно. Може би, когато имаме хляб, поглеждаме към рояла. Така че ако трябва да избирам при една ситуация, избирам хляба, но при положение, че имаме осигурен хляб, лягаме на тема и роял. Благодаря ви много.